На път за Никияна спряхме в градчето Сивота. Красиво, приятно. Пристанището е пред нас. Спряхме да хапнем в Bakery Kitchen Bar Сивота Bakery ли? Видях, че има много хубави отзиви и решихме да отбиеме преди да стигнем до Никияна, до втората част на това видео, което ще се развива действието. Сега ще пробваме и храната и продължаваме нататък. Знаете къде сме? Crystal Waters, Левкада. Прекрасен хотел. Аз съм много очарован от него. А все още даже не са ни настанили. Нали знаете, у нея усещане, когато пристигнете в някой хотел и още първата сграда или първите табели си казваш, тук ще е много готино. С една кратка обиколка вече се влюбих в мястото. Зори, ти как си? С какво впечатление си? Нямам търпение да ни настанят, тъй като на рецепция ни казаха, че са ни направили апгрейд на стаята и реално ние не знаем в коя стая ще сме, освен че ще ви покажем после. Защото само ни казаха какво ще имаме в самата стая. Ще я видите с нас след малко. Освен ако не решим отново да останем в Солун. Светлия хотел ще е в София, майде. Елате с мен в Crystal Waters. Тук е истински лабиринт. И е много интересно, защото се разхождаш из тези улички, където с Зори си поснимахме доста. Тук е нашата стая. Нали това е нашата стая? Да. Бе, като цяло е измислено приятно този хотел. Пълно с зелена, няколко басейна. Това е само едната част. Там в дъното то не се вижда е другата част. Ресторантите са между двете части и на всяка част има и басейни. Два ресторанта. Два. Азиатски, гурме, гръцки, може би. Вкусен е. Обядвахме, докато си чакахме стаята. Вкусно е. Един бърз аутфит чек. Аз съм същия като вчера. И... Ела, прегърни ме. Сега ти разваля косата. Часа.
What to do when the truth hurts more than 1,000 lies? Let it through. Hope that soon everything will break to pieces. Wish it didn't go this way. Our love works so that I can stay and calling. So tell me how can. Решихме тази вечер да посетим азиатския ми ресторант. Много е приятна атмосферата, времето е страхотно. В сравнение с първата локация, която бяхме на Левкада. Там духаше много, но е нормално. Все пак е нависоко в планината, но тук е толкова прекрасно. Погледнете това синьото море. И погледнете тази прекрасна жена. Петко ви каза, че сме на азиатският ресторант, който се намира в комплекса Crystal Waters. Ако желаете да го посетите, това е единият от тях. Try to stay with you, babe, and it hurts. Страхотни скаритки в темпура, водораслена салата, Лакаме, водораслена салата. vegetable spring rolls. Едни дъмплинги с пилешко. Аз съм мъра. Петко мрънка, че пак закъснявам, защото съм съпила такова много. Само да кажа, преди да сме казали къде отиваме. Днеска, ето, заповядай. Какво заповядайте? Хора, да ви кажа честно, това с инфлуенсърството изобщо не е лесно. Наистина, трябва да правиш контент 24/7, не имаш някакви почивки, наистина, да, има си и много хубавата част на цялото това нещо, но има една много мална част, защото всеки ден трябва да слагаш контент, снимки, видеа с 15 устройства. Така че ме това нещо направо ме попърква, въпреки че колко с години снимам вече, но не е лесно, наистина. Но надявам се, че вече 5-ти ден сме в Гърция и най-накрая ще успея да се вмуркам и да гледам подводните светове. Подводни камъни. Понеже другата част беше красиво отгоре, обаче нищо не се вижда вътре. Но днес е нов ден и се надяваме, че ще успеем. И най-хубавото нещо за Петко, отиваме на бич бар, а не на дюв плаж. Да. Защото ме писна с палатки, оная палатка, която снимахме от предния епизод, аз я хвърлих директно, защото Зори не го снима това нещо, бях поводял на плажа, чух се как да я сгъна, има начин, но всеки път ме побърква, така че вече нямаме палатка. Вярно е, защото е гладна. Опитвам се да хвана един кадър, ама всички ми развалят. Сега и сервитюра в момента.
снимаш ли? Красива ли съм? Отгадни ми профил, ще ме снимаш. На Петко не му стигна пицата и ми каза: Зоре, отиваме да хапнем в недри. Ламята в него се обади. Тук има сигурно поне 50 ресторанта. Аз не мога да повярвам. Ресторант до ресторант, ресторант до ресторант, ресторант до ресторант, ресторант до ресторант. Абсурд къде си избереш? Май се трудно да... Аз съм избрала. Да. Как ги нацелваш тези ресторанти? Отваря Google и веднага. 4,8 оценка. Да, и пак горбе. Няма да се поверим, не може да си платим горе. Зоре, коя маса ни избраха? Любимата ми маса. Масата за интроверти. Каква по-марка се отправя? Гледай лош. Без да гледаш в камерата. Има си водичка, има си кърпи, има си климатиче, абсолютно всичко, което имате нужда, въпреки прехода, който направихме.
Влизам в апартамента. Я да видим навънка. Какво става тук? Какво правиш тук, бе, приятел? Мяу, какво правиш, ма? Не съм сигурен дали няма завали. Ще е много забавно, защото сме на 20 на минути пеша от ресторанта. Айде, 10 на минути. И ще се забавляваме, ако завали. За който не е разбрал, в Левкада сме. Левкада. Навигацията се обърка малко. Нали рано ще се разходим? Нищо бе, да се разходим, да видим къде е. А там е центъра. Айде, давай на обратната. Айде. Доста оживено градче. Най-голямото градче в целият остров и е много красиво, между другото, приятно за разходка. Ако ви е залипсвала Италия, може да дойдете до Левкада. Градчето, наистина, уличките са едно към едно. До сега ви карахме с Зори, защото малко се поизгубихме и вече намерихме центъра. Продължаваме към ресторанта. Какво трябва да кажа? Нищо, просто позирай. Добре, малко ще закъснеем за ресторанта за резервацията, така че може да тръгваме. Отиваме, айде. Днес ни е последен пълен ден в Crystal Waters и искаме да изкажем нашите впечатления от хотела, като ще стартирам с това, че вчера отново бяхме цял ден на басейна, който вече предполагам сте видели от видеото. Има 3 басейна, но ние си избрахме този, защото първо, че е най-близо до нашата стая, второ, че ни е най-симпатичен, въпреки че и другите са доста красиви като басейнчета и с красиви шезлонзи. Този просто ни е фаворит за момента. Много спокойно, много приятно, има си музичка, но не е прекалено силна такава, която да ви безпокои. Много са уединени тези шатрички, така да го наречем. И буквално не снимаме много, защото си почиваме просто през цялото време. Какво друго да ви кажа? Вкусна храна, перфектно, чисто, абсолютно всичко. Всеки ден ни чистят стаята. Аз забелязах женичките колко много време се стараят да изчистят самата стая. Смисъл, отнема им много време и се стараят наистина много, за да е приятно на гостите.
Нещо друго, което искам да кажа е, че аз лично до момента в Гърция чак толкова перфектно, ведро обслужване никъде другаде не съм срещала. Наистина просто са страхотни. Даже сега минава една дама с хавлийки, които предполагам са мокри и ги предлага, виждам, на абсолютно всеки един на басейна, което е страхотно. Freezing towels. Yes. Okay, let us shoot them. Thank you so much. You're welcome. Тя е ароматна, че. Самата хавлийка е все едно ароматизирана. Първо, че е студена, второ, че е ароматизирана може би с нещо като лимон, лимонена трева. Браво! Много добро. Почуваш ли си? Ако някой от вас е посещавал Crystal Waters, може да напише впечатленията си от мястото в коментарите. Ще се радваме да чуем и вашата гледна точка, но нашата е именно такава. Просто сме впечатлени. Петко, ти нещо да кажеш, искаш ли? Тая да ходим да обязваме, че вече е време. Микрофона. И приключението ни в Левкада официално приключи. Трябва да се прибираме. Снощи беше последната ни вечер в Crystal Waters, като не успяхме да снимаме вечерта, защото ни стана малко лошо, може би слънчев удар или нещо такова. Прегряли сме малко. Днес също не сме в особено добра кондиция, може би защото не искаме да се тръгваме от Crystal Waters. Накратко това беше нашият престой. Изключително приятно, изключително спокойно. Приключението ни започна с това на мен да ми е лошо, а сега завършва с това на Петко да му е по-лошо, отколкото на мен. С една дума заслужават си 8-те часа пътуване до този остров и да го обиколите целия. Така че нас ни чакат 8 часа наобратно. Може да се абонирате за нашия канал, да харесате това видео и евентуално, ако желаете да го споделите с приятели. Ще ви очакваме в следващия влог. До скоро!